кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Продължаващо партньорство на Трето основно училище Гоце Делчев Петрич по националната програма «Иновации в действие» с три училища от страната. Това са основно училище Васил Левски, град Белене, средно училище Христо Ботев, село Чурбаджийско и начално училище Отец Паиси, село Динг. Пристигането на учители и ученици от тези учебни заведения в училище Гоце Делчев в ден петък съвпадна с музикалното голямо междучасие. Така по най-естественият начин гостите станаха част от тези различни училищни минути в края на учебната седмица. Учители и ученици на училищата, партньори по националната програма «Иновации в действие» дойдоха за обмяна на добри практики в областта на иновациите, които са факт в Трето основно училище Гоце Делчев Петрич и чието педагогически колектив работи, стъпвайки вече на няколко години натрупан опит в посоченото направление. Това партньорство за мен е едно страхотно попадение, защото ние наистина обменяме добри практики, обменяме лични житейски истории, запознаваме с нови културни места и деца, и учители, и родители, което е наистина страхотно. И се надявам да продължа и тази програма, защото ни дава много и в професионално отношение, и в лично, и във всеки един план. Директорът на средно училище Христо Ботев, село Чурбаджийско, община Кирково, Стефан Радионов, открои огромното значение на подобни иновативни партньорства и допълни, че с мобилни групи училището участва за трета година в националната програма. Има какво да взаимстваме, каза още той. Този обмен ни е полезен. С идеята сме в следващата година, след така наблюдаваните иновации, представени от колеги, които са се досетили това, което не е стандартно в училище да бъде направено, и ние да имаме наша иновация, която в момента няма да споделим. Гостите на Трето основно училище присъстваха днес на открит урок по дигитална математика, структуриран по иновативна вече методика. Старши експерт от Регионално управление на образованието Благоевград също уважи този учебен час. А музикалното голямо междучасие пък изпълни с радост възпитаниците и на детска градина Здравец в Петрич, които също бяха гости на училище Гоце Делчев в днешния ден. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.